Здравей, може би няма да ме разпознаеш веднага. Аз съм Инес, сега в подсветна, по-свободна, по-мечтателна версия. И се появих, за да ти разкажа една красива изненада. В YouTube канала на Иринка Христова се роди едно много специално пространство. Място, където истинското и съвременното изкуство се движи, диша и докосва. Тук ще откриеш анимирани картини на Иринка и на поканени артисти. Таня Мезева, Каликол, Яса Толедо. Пластично изкуство, цвят, движение. Стихове, превърнати в песни. И всичко това събрано в изненадващи, приятни видеа, които галят душата. Това не е само за гледане. То е за усещане, за съзерцание и за да се оставиш да бъдеш докоснат. Пожелавам ти една красива разходка из канала, за да откриеш тези истински произведения на изкуството.